te vibrira, telefonul mi inspira, da ti digna da te odkaže ne ili da. Заслужаваш да го изключа, на офертата да се включа, нещо с тебе така го нещо е. Защо го правиш? Телефона ме контролираш, как го разбя? Заслужаваш да го изключа, на офертата да се включа, в нещо с тебе така колещо е.